Бяхте невероятни. Баланс 6. Комуникация 6. Неделчо Богданов. 6 плюс. Поздравления. Бори, защо напраскаш? Боли мазола. Болите мазола? Да. Наистина ли? Съвсем наистина. Жалко. Мен, честно казано, не ми харесва много това шаржило на арената, но всеки си има някакъв вкус. Както се чувстват добре, нека така да отваря. Спечелиха за втора седмица резиденцията. Да, това не е шега. Победихме на арената. Уйди! Някой ще се хареса. Да, това не е шега. Поболина на стопанството. Без червилото. А малкият маратонец продължава напред. По убийствено темпо държи за момента Елизабет. Възползвай се, Валка! Ти нямаш сутия! Сега е момента! Четвърта двойка за Елизабет! Сега дай зелено 3! Синьо 3! И още едно попадение! Обърнати карти! Да видим как ще отговорят Неделчо и Елизабет. А това даде нови сили на Валентин. Жълто 2, отваряй! Рул за Елизабет. Иска да изсипе с големата лъжица върху някой, разбираш ли? Защото тя знае, че следващата е на номинация тя. Е за това. Ай, ти много отворен си, брат. Много съм отворен, да. Бай малко вземеш да седиш на газа, а? Сега двамата сте мега активни. Ами, ай, кажи му да мъкне. Понеже съм директен и казвам право в очите, че тя е първата номинирана, стигнали се до съвет. Явно истината я боли и започва да се нервира. Аз ти казвам, че мен има страх в номинации, моето момче. Разбираш ли? Като даде страх си край и си отива. Ами тогава стани, че като мъж малко се деби. Обясняй на мен, кога е страх Аз съм по се номинация. изявил още преди да влеза в племената. Ясно ли ти е? Съм се доказал. Ай, се стегни малко, а? Симеон се хваща с грешния човек в мое лице. Няма да му хареса да му бъда противник. Ако искаш тази дебела, казваш, стани много дебела. Ай, че ми писна вече. Плашиш гаргите Аз с там ориз. път тук някакви мечки ще ми дадат на клонно на работа. И колкото и да казва, че не го е страх да ходи на елиминации, аз твърдя обратното. Както знаем, този сезон мъжете много ги е страх от арената. Знаела съм следващата на номинации. Майкче на номинации. Бастун. Много бих искала, че наистина останалите да осъзнаят какво се случва. Поли и горилата усетиха, че нещата загорбяват. Но бобката и Тими още го поддържат, както и Валя. Поли се връзва на акъла, разбираш ли? Какво Поли се връзва на акъла, бе? Какво Поли забъркаш в това сега? Какво общо Стига има вече. с вашата... Стига. Какво има Поли с вашата обща... Аре, ти на 5 години ли си и ти? Двамата ли са на 5, бе? Той Мокнете не и е вашия, двамата. е нашия. Хора сядски. Мокнете и двамата. Ма проблема е на всички, не е само вашия или нашия. Мокни, моля те. Това абсолютни глупости в момента. Симеон забравя, че веднъж вече е победен на арената от Мартин. И това може да се случи от всеки един да загуби. Дори от мен. Леле, козите са вънка. Боби, какво правиме? Тихо, никаква паника. Ще избягат. Как Ще си избягат, излезе? точно оттам избягаха миналия път. Виждам празния козарник и изтръпвам. Чакай, храна, някаква храна. Все едно цар да ноги привлече. Мале. Ще избягат. Затваряйте бързо вратата. Не, стой! Правя няколко крачки и гледам Боби на сприн гони козите на нивото, което е много забавна картинка. Спирай! Интересно е, че ние вчера тъкмо окосихме нивата, махнахме всички ресталации, едва ли него направихме така, че Боби да има писта за тичане.
нива. Опитваш се да направиш максимално бързия спринт, за да се доближиш до нея. После бягаш покрай нея и издърваш подходящия момент да я хванеш така, че да не я контузиш. Слава Богу, нашите кози не бяха особено изтренирани и не им отне много време да се поизморят и да станат лесни за хващане. Ма защо бягате, не мога да разбера? Всички се грижат за вас толкова добре. Айде, козички. Айде. Ева, по-резко събуждане. Моля ти се, аз направо не знам къде се намирам.